Здравейте, фенове на наргилето! За тези от вас, които за първи път падат на канала ми, аз съм Марио Троянов, а това е канал свързан изцяло с наргилетата, както се подразбира и по съдържанието, което е в него и името му. В днешното видео ще си поговорим за тясно, специално и свързано само с чашките на Облако. Знаете, руска марка чашки. Както във всяко видео, повече за различните видове чаши, размери и така нататък ще говорим докато пушим наргилето, защото това е един перфектен момент, в който да провеждаме разговори. А и е по-приятно каквото и да го правим с едно запалено наргиле. Така че, сега ще видите как ще приготвя моята чашка, която ще пуша днес. Разбира се, Облако. И след това ще пушим и ще си говорим. А сега ще приготвя тази чашка на Облако, в случая Моно, М размер. Като след това, докато пушим наргилето, ще поговорим за всички тези модели на Облако, които съвсем не са малко. И надявам се видеото да ви е интересно и да останете с него. Здравейте отново с вече разпаленото наргиле, почти разпалено. За днешното видео съм приготвил един пищов, а именно тук отзад съм сложил лаптопчето. Записал съм си някои сухи данни за чашите, тъй като не искам да ви подведа. Ще ви кажа различните видове, както и какъв грамаж събират, за да знаете, ориентировъчен, разбира се, грамаж. Да, идеята на пищола е да съм сигурен точно за всички грамажи. За да направим някаква грешка, не че е толкова важно за плюс-минус 3 до 5 грама, няма значение. Какво пуша? Алфичката, виждате, не е малко пъти сте виждали това наргиле. Ако ви е интересно пак да го видите или не сте го гледали, ще кача тук видеото за алфа. Чашката, разбира се, е Облако, както и по-рано казах, и с моят любимец, а именно кавалото Лотос 1 плюс Нирис, в нашия случай, е именно черния. Така. Започвам с чашките, като ще започна от размерите на чашите. Тоест, Облако правят чашите си в 3 размера, а именно S, M и L. Тази също е S-ка, затова се заблудих. Като виждате, надявам се да се вижда добре, S-ката е доста плитка чаша. Нейният капацитет е между 12 и 15 грама. Като разбира се, 2 грама по-малко или повече винаги може да сложите, пак зависи как ще я пушите. Тя се препоръчва от Облако по-скоро за по-тежки фичуни, тъй като те издържат на по-високи температури. Сега, следващата чашка е именно Облако M. Тук съм се мъчил да се я гравирам и почти съм успял, между другото. Но да, Облако M, виждате, тя е най-разпространения и най-купуван размер. Тя е подходяща както за метода фолио и мрежа, така и за HMD. Тук се сещам, че имаме видео точно в което сравняваме двата метода и приготвяме точно чашка Облако M, така че ако искате също ще ви излезе и може да го видите, ако не сте го гледали, разбира се. Като нейният капацитет, според това, което пише Облако, е между 20 и 23 грама. Според мен обаче може да се пуши и с под 20 грама.
Да. Следващата е размер L. Като имайте предвид, предполагам ви е ясно, цветовете може да са всякакви, облако имат толкова много цветове. Тук просто съм взел някакви рандомни цветове, които да ви покажа. Като L размер събира между 25 и 30 грама според облако. И тя е по-подходяща по-скоро за пушене в компании и за по-дълги сесии. Разбира се. Следващия тип, който съм приготвил тук, това е Killer. Типа, който е право дъно, плоско дъно и прави стени, нарича също и Evil Type. В тези чашки нагледето винаги става доста по-хард, така да го кажа, доста по-тежко. Начинът просто по който се нагрява самият тютюн го предразполага. Те също събират на око поне 20 на грама от това, което виждам, даже по-скоро между 23 и 28. Поглеждам пищовчето. Да, както казах, подходяща е за черни и за по-тежки тютюни, но разбира се, може да пушите и руси тютюни в нея, блонд. Така, до тук с размерите на облако, това са реално. Сега ще започнем от тази чашка и както може да видите, различното при нея спрямо другите, като не говорим в случая вече за размер, е, че няма глазура. Тоест няма глейс. Де факто тя се нарича облако Basic. Името само води до извода, че няма да има глейс. Като тази чашка, въпреки че няма глейс, е обработена с мляко, т.е. има едно изпичане с мляко, за да може все пак да не попива толкова много ароматите в глината и по този начин да удължим експлоатационния периода за експлоатация на чашката. Лапсус, много сложни думи използвам, рядко се случва при мен. Следващия тип, де факто са глейзнатите чашки. Виждате, глейза може да е всякакви цветове, всякакви разцветки, шарен и какъв ли още не. Като разбира се, по този начин още по-трудно е попиването на тютюн в глината и доста по-лесно е чистенето на самата чаша. Ето тази, примерно, може да видите, има следи от употреба, но това е чаша вече ползвана около година. Тук се сещам за нещо интересно. Понякога е възможно и се случва чашките да протекат. Какво имам в предвид? Когато запалите и пушите чашата, може да се случи и бързо, може да се случи и по-нататък във времето. Не знам реално от какво зависи, може да от самия глейз, от самата чаша. Извинявам се, в някои случаи, когато чашата се нагрее, глината се разширява, така се го обяснявам поне аз, и тютюна започва да навлиза в нея и след това, след като глейза се е понапукал с времето, си намира откъде да излезе и започват да текат капки от меласата на тютюна по самата чаша, докато пушите. Съответно, за мен лично, това е момента, в който трябва да смените вашата чаша, като имайте в предвид, че може да се я пушите и така, но аз лично не го препоръчвам. Така иначе чашата с наргиле са консуматив. Ако наргилето, когато е стомана и е от качествени материали, да кажем, съвсем спокойно може да се пуши с години, примерно тази алфа е вече на, мисля, че около 2 години, и всъщност нищо по нея не е мръднало, то при чашките далеч не е така. Освен ако, разбира се, не пушите чашата изведнъж в месеца, нали? Все пак това също е важно. Така, преместваме леко пищола и следващата чашка, която ще ви покажа, е
именно най-новия модел на облако, а именно облако Flow. Тук при този модел имаме доста по-различна чаша. Тук вече облако бягат и от тяхната долна част, така да го наречем, на чашата. И я правят по малко по-различен начин, по-права е. Самата чаша е малко по-голяма, пасва доста по-добре на HMD-та и стои доста по-стабилно на нея съответно. Като разбира се, може да се пуши и на фолио и мрежа. Това е чашка, събираща между 15 и 25 грама тютюн. Технологията е изцяло нова. Мисля, че за първ път те използват тази технология. Именно тук отдолу чашата е чиста традиционна фуния надолу. Това капаче, така да го кажем, което не се маха или просто си седи така отгоре, пречи на тютюна да пада де-факто надолу. Тютюна се слага тук отстрани и идеята е, че доста по-равномерно се нагрява той, тъй като тази гъбка тук, така я наречем, да кажем, че абсорбира температурата и се нагрява самата тя надолу и по този начин нагрява тютюна и от тази страна. Голямо обяснение ударих. Аз ще погледна какво съм си записал, само за да не пропусна нещо. Да, точно както ви казах, това помага за поддържане на температурата по дълго време. И другото е, че всмукването де-факто на въздуха е около този конус, тук отдолу, което подпомага циркулацията на самия въздух. Това е общо тази чашка. За нея бих казал, че е по-скоро към традиционен тип, а не толкова към фанел. Така че тя си е и малко по-различна като цяло, не можем да я определим поне според мен към един от двата типа. Тя също се предлага в различни цветове, както виждате може и цвета на чашата спрямо гъбката да са различни. Гъбка, така ще го наричам явно. Та да. Следващата чашка е облако Mono. Mono е именно този модел, който пуша в момента. Махаме това от тук. Виждате, тук отвън цялата чаша е с боя и нещо като капки или мокри пръски стои, но това не е мокро. Не знам вие колко виждате също в момента. Всъщност, не взех друга, за да я покажа по-близо, за съжаление. Тук тази чашка е представена на, ако не се лъжа, Джон Каляно Феста през 2019 година, която реално също е сравнително нова като цяло чашката. Тя също се предлага в различни размери. Фънел тип е. Да, има и килър всъщност от тях. И вътре те са с бял глейс, а отвън са с тази боя, като те също са много различни цветове. Може да разгледате някъде в интернет, ще видите. И общо взето това е за тази чашка. На мен лично доста ми допада, доста по-добре ми пасва на лотоса, отколкото облакото, в случая това M. Тази също е M. Доста по-добре пасва, отколкото това обикновеното, нормалното на глезното облако. И така. Малко, доста, супер съм. Доста се задими като цяло, надявам се да виждате добре. Следващата чашка е облако X душа. Това по принцип би трябвало да е лимитирана серия, доколкото знам, но не са въобще малко бройките, които са произведени. Така че можете спокойно да се здобиете с нея. Малко по-скъпа е, като тук при тези чаши облако Basic може да започне от около 30, 35, 40 лева.
глезнатите облако без значение от размера вървят около 40-45 лева и съответно флола е около 70 лева, душата мисля, че беше около 60. Надявам се да не ви излъжа, а монокото върви около 50 лева. Така, тук при нея имаме черен, чисто черен лъскав глейз отгоре, продължение на което е черен матов. Черна матова глазура на глейзното надолу. И общо взето чашата е доста красива, доста добре пасва в сетове с черни наргилета, особено с черен лосос примерно. Извинявам се за това забиване. Така, при използването на тази чаша са използвани бяла глина, разбира се, и това е. Страхотно забиване. Да, писал съм тук някакви пълни глупости за тази чаша, които реално ще не ме интересуват, но да, важно. Бяла глина, високо качествена и гледчета, както вече казах, по-специалното в случая и е колаборация с душа, друга марка. На пушене не можете да намерите, поне лично за мен, разлика между нея и обикновено глезното облако. Така. И последната чаша, която ще ви покажа е ето тази. Също колаборация на облако, но с друга марка, руска, а именно Хулиган. Хулиган са наргилета, може да сте ги виждали, под формата на бата. Имаме видео и за тях, може да влезете в канала да разгледате видеята. Имаме ревю на наргилето Хулиган. Чашата е доста качествена, тя е традиционна. Мисля, че съм наблягал на нея и в друго видео, така че няма да прекалявам с нея. Интересна е, в случая тя е от серията FRK 2020. Доста подходяща за тежки чучуни, черни и това е за нея общо взето. Така. Мисля, че на всички ви е ясно, че облако е руска марка и бих казал, че е една от най-разпространените и разпознаваеми марки за чашки, може би в света. В България със сигурност, в Русия също, бих казал и в Европа. Така че наистина качествена чашка за цената си, много търсена, много харесвана от клиентите. И мисля, че това е общо взето, което може да се каже за облако. Тук искам да отбележа, че това не беше малко информация, въпреки че четях от време на време. Може да се направи някаква грешка. Ще се радвам, ако имате някакви забележки, да ги отправите долу в коментарите. Също така, съвети или предпочитания за следващите видеа. Ще радвам да прочета какво искате, какво искате да видите. Другото, което мога да кажа е, че се радвам да харесате видеото и да се абонирате. Доста от хората, които гледат, не са се абонирали. Това, разбира се, е ваш личен избор. И мисля, че това ще е от днешното видео. Надявам се да не забравям нищо. Но и да е така, както вече казах, ако имате допълнителни въпроси, може спокойно да ги зададете в коментарите или да ми пишете в Instagram. Всички тези чаши, барабар с наргилета Алфа, лотоса и мунштука персоналния, който се случайно шикарва, може да намерите в сайта matrasuka.com. Линк ще оставя долу в описанието. В момента по празниците, поне до края на януари месец, в сайта има отстъпка на абсолютно всеки продукт,
като според продукта е различна и отстъпката, но отстъпките са между 5 и 10%, които в някои случаи са си един страхотен момент предпразничен да си подарите нещо. Така че това е всичко от мен. Както винаги ви пожелавам до нови срещи и гъсти пушеци!